И здравейте на всички и добре дошли в нашия епизод. Както знаете, нашето предаване "Кой е победителя?" епизод 15. За тази седмица реших да включа първо Орлин Коранов. Както знаете, предполагам всеки го знае. И още един Орлин имаме, Орлин Павлов. Също него ще бъде участник в това предаване. И последния ще бъде Белослава. Тя е българска певица, така че за нея има много дълга тека, така че тя ще е на последно място. Нека първо да започнем с Орлин Гаранов. Така, Орлин Александров Горонов е известен български поп оперен певец и телевизионен водещ от 80 години на X-Factor. Той е от Варшава и един от най-успешните изпълнители на българската сцена. Роден е на 8 август през 1957 година, на 66 години, от Берковица, Народна Република България. Берковица, супер! Учил е в Национална музикална академия и музикалната му кариера стил поп музика и опер. Инструменти, вокал, глас, тенор и активност от 1770 година и така. Семейство има. Това е за него. Време за оценката. Значи към него тук ще дам абсолютно няма да бъде ниска. Ще дам абсолютно 10. А за втория изпълнител ще бъде Орлин Павлов. Както го знаете всички, български певец и актьор е той. Орлин Павлов е по-известен български певец и актьор. Роден на 23 април през 1790 година, на 45 години е в момента, от град София, Република България, националност България. Музикалната кариера е стил поп музика, глас баритон и поп попеене, да. Известната му песен е Не ли любов? Пак там, вместо мен. Мечтаеш ли сладка отрова? Всяка година по същото време. Секунда, за ден, живи, легенди, на сняг, вали. Това са негови песни, които са много известни. Който знае, предполагам, всеки знае неговите песни. Активност от 1998 година. Семейство има, баща е Орлин Павлов и старши е бил. Вау. Майка Тиха Генова и партньор Диана Великова. Деца Елизабет и Павлов от 2019 година. Това е за него, хора. Имаш не за много дълго, така че време за оценката тук пак няма да бъде ниска, защото той още една секунда слушал съм тази песен като малък, имаме като детство, спомням се тази песен, така че са много хубава песен беше. Така че ще му дам за тази песен абсолютно 10. А следващия участник ще бъде певица, както знаете, тя е Белослава. Така че тя е българска певица. Борислава Йоанова, българска певица, но по-известна като Белослава, да, както я знаете всичките. Нейната майка е актриса Анета Сотирова. Така, родена е Белослава Борисова на 10 юли през 1704 година, на 49 години в момента, от София, от град София, националност България. Работила е певица, музикална продукция на текстопис. Тя пишила текст, не само музика, прави пише на някои други текстове. Това е велико. Музикалната й кариера стил поп, джаз и фънк, нео, сол. Да, сол. Инструменти, пиано, активност през 1980 година и свързани изпълнители: Абсурд, Графа, Боби, Венси, Орлин Павлов, Любо Кирилов, Руди, всичките тук са. Така че Спенс, Хилда, Казасян, много. Тази жена има много, така че
някои неща не каза, защото тя има много дълго, така че ще отнеме много време, така че нека да не губим времето, време за оценките. Тук няма как просто да дам слаба оценка, защото всичките изпълнители с тази седмица са много добри и много наистина има талант в тях, така че ще им бъде много трудно решение сам да взема, така че нека да видим след кратка пауза. Уважаеми зрители, реших за тази седмица да включа, първо ще кажа кой ще бъде първия, така че първия изпълнител ще бъде Орлин Горанов срещу българската певица Белослава. Така че много трудно решение взех, просто нямаше как, само двама трябва да са на финала, предпочитах и трима за да ги включа на финал, но може би в другия сезон ще направя това. Така че ще се постарая, така че дадах си към тях оценките, значи визия и глас, това и разбрах някои неща, които не съм знаел за тяхната сфера и извън кариерата и така. И разбрах доста някои неща за тях, така че време е да кажа кой ще бъде победителя. Ще го кажа на 3. Ще разберете кой ще бъде победителя. 3, 2, 1. Орлин Горанов е победител за тази седмица. Просто и двамата са добри, но един трябва да спечели, така че реших да ги включа тях. Просто имат качества, имат талант, респект и уважение към Белослава. Наистина трябваше един да спечели, нямаше как. Както знаете, всички епизоди казвам, който се обидил, съжалявам, това е игра. Уважаеми зрители, ако ви е харесало този епизод, 15-тия, както знаете, може да се абонирате за моя канал и да пишете долу в коментарите кой иска да бъдете следващия епизод, кой иска да включа, така че му пишете. Мятам постепенно да включа и пак Оми TV, да връщам постепенно Оми TV. Примерно една седмица ще качвам Оми TV, след това и кой е победителя, така че малко да бъде по-интересно, защото само като качвам едно и също ми става по-скучно, така че смятам за сега така ще бъде кой е победителя, но примерно около на 25 юни там някъде започвам да качвам малко Оми TV, защото Оми TV нещо ми липсва, така че на вас ще бъде предполагам много интересно, така че ще ги прави двете неща постепенно. Примерно, както казах, качвам Оми TV една седмица, след това другата седмица качвам кой е победителя, така че ако ви харесало, абонирайте се, всичките пишете под коментарите какво става с Коцето. Коцето в момента на работа има Instagram, така че може да отидете и да видите. Но да се надяваме на финала, остава един месец, така че на 13 юли надявам се Коцето тогава на финала да бъде с нас и той оценката ще бъде много интересна, хем малко ще разкаже за него как е бил и какво се случва с него и защо не е бил, така че вече знаете. Така че той като дойде също ще го питам, защото пред вас ще го попитам, защото ви се питате Коцето къде е, без него снимаш, почти си направил финала, 15 епизод без него, но крайна сметка ще го питам наистина, трябва да се завърнем, така че с него ще дадем по-добри оценки, защото аз давам оценката, но като има някой друг до мене, ще ми бъде малко по-лесно, защото както виждате сега този епизод беше малко трудно решение, но взех това решение. Така че да. Ще се видим следващия епизод, както знаете 16 ще бъде тогава и да не забравя, може да последвате социалните мрежи, ако искате, долу в описанието ще ги оставя, така че до следващия епизод и до скоро.